Връщате оригиналната порта след реставрация на Бачковския манастир. От кога е тя и какво се случи с нея тия дни? Това е оригиналната врата на Светата обител, която е направена през далечната 1604 година, когато основно е възстановена Светата обител, възстановен е древния храм, който стои зад нас. Тогава е построено и крилото, заедно с трапезарията, с уникалния стенопис от 1605 година. И тази врата с самата арка са оригинални древни съоръжения, запазни от онова време. Преди известно време оригиналната врата е била сменена с доста неподходящо копие, което е изработено от съвременни материали. Слава Богу, че оригиналната врата беше запазена и нейната реставрация дава начало на възстановяването на западното крило, което е крилото, през което се влиза в Светата обител и където се намират стаите за поклонниците. Възстановяването на тази врата, възстановяването на цялата тази древна арка с бойниците, с изчистването на камък от мазилки, от бои, от налепи, ще даде представа как ще бъде възстановено цялото крило. В автентичен вид, в оригиналния му вид, без да се спестява нищо и без да се правят компромиси с тази важна реставрация. Това се прави първо от гледна точка на историчност, на запазване на тези неща, които са останали от миналото, които са ни завещани от нашите предци, да ги пазим и да ги реставрираме, да ги съхраняваме. А от друга гледна точка се прави с цел поклонниците на Светата обител да видят една извършена добре и професионална реставрация. За да може те, когато си отидат у дома, не с лека ръка да кажат да събориме старата къща и да построим нова, а да се постараят да запазят древния образ на своя дом. Не да кажат тази плевни, този кладенец не ни харесва, да ги съборим, или този довар, тази ограда не ни харесва, а не да я запазят, да я реставрират, за да запазим облика и на българското село, на българските градове в един хармоничен и приятен вид. Вие виждате, че по целия свят най-много се държи на старите населени места, градове, села. Най-много се държи старите сгради да бъдат реставрирани, да бъдат украсени, да бъдат приложени за съвременна употреба, но да им бъде запазен старинният облик. Именно тази учителна част към поклонниците има и реставрацията на тези древни неща. Приканваме всички да пазят древното, да го съхраняват и да го предават на своите деца като изключително безценно достояние.